Попитахме какъв съвет биха дали на хората, които тепърва планират новата си кухня и обмислят уреди на Неф. Отговорът дойде мигновено. Започнете с себе си. Как готвите, за колко хора, колко често. Помислете кое ви носи удоволствие и улеснява ежедневието. Ако изберете Неф, работете с дизайнер, който познава добре марката, както правим ние. Така уредите ще се впишат не само визуално, но и функционално. Разговорът премина към това как уредите на Неф влияят върху концепцията на кухнята. От Кухни диалог разкриват, че подходът им винаги започва с въпроса как ще се използва кухнята. Дали за семейни вечери, ежедневно готвене или кулинарни експерименти. Неф задава тон. Стилът и функционалността вървят ръка за ръка. Фурната с Slide and Hide, например, не е просто ефектна. Тя е удобна, безопасна и идеална за динамични кухни. Флекс индукционният плот и елегантният аспиратор се вписват перфектно в отворени пространства.